ще го казвам. Здравейте, това съм аз и сега ще правим футбол чалендж. Това е Динко, това е Бождар. Сега да започваме с футбол чаленджа. Добре, той ще държи. Това е Бонев, дето го виждаш Шандон. Това е Бождар, това е мишката. Аз дето снимам се казвам Динко. Ето сега почва един матч. Дълга прetočиш едно. Започва сега един матч. Ето сега го спъват. След това следва дуспа. Не знам ли се събие дуспата. Май няма. Дами и господа, сега това е Наско. Другите ми съобщи, това е Криси. Аз снимам! Дами и господа, топката дойде. Така че си играят. Алекс, вратар, не опази господа и гол. Останаше един, още една. Това като виждате господина и другите от 6 клас. Добре, господа, това е Алекс. Ето бие шута. Сега в момента аз съм Динко. Това е Бождарчо. Като гледа, че пие леден сок, да му се навре в устата. Като един кур. Като гледа така, Бонев се мами с мишката. Ето ви казвам мишка като пишка. Стойте! Има засада. Засада има и не съпна. Аз фащам тука. Фащам. Един кошутира и гол. И вкара гол. Един. И вкара гол. Няма ти игра. Спирам.